Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеремос. Човешката история – история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване «Военни новини» и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на днешния 15 март 2024 година, ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и по този начин подкрепите работата върху новините, които подготвяме всеки ден. Необходимо е да се създаде голям единен фронт между революционния пролетариат на световния град и селячеството на световното село, казва руският революционер и комунист Николай Бухарин. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Ще се откажете доброволно крадците от своята власт и имущество или ще трябва да има нова революция, за да им се отнеме това, което са присвоили от работещите класи? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката «Герои на свободата» ви представям старши лейтенант Василий Башков. Командира на мотострелковия взвод старши лейтенант Василий Башков по време на битка, умело използвайки огневите оръжия, извадил от строя няколко единици вражеска техника, които били поразени и изоставени от бягащите екипажи. Благодарение на смелите и решителни действия на гвардейски старши лейтенант Василий Башков ни бил допуснат пробив в отбраната на войските във важно тактическо направление. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса «Имате ли повече информация за инцидента с английския министър на отбраната до Калининград?» Ето какво можем да кажем по този въпрос. На 14 март самолет на военно-въздушните сили на Великобритания, който е превозил министъра на отбраната Грант Шапс, е претърпял инцидент. Неговият GPS сигнал е изчезнал над Калининградска област в продължение на половин час и екипажа е трябвало да използва други методи за определяне на местоположението. Британското военно ведомство не е коментирало досега официално инцидента. Пилотите предполагат, че Русия е заглушила GPS сигнала на самолета на министъра на отбраната, който се е връщал от Полша, където в момента се провеждат може би най-големите учения на НАТО от края на студената война и е прилетал покрай Калининград. В резултат в един момент пилотите установяват спиране на работата на GPS-а, както и на другите сателитни комуникации и интернет връзката. Няма данни това да е умишлено нападение, но подобни случаи е имало и преди. Известно е, че Русия и Украина използват тази технология на бойното поле. Тя генерира фалшиви GPS сигнали и създава смущения, които правят устройствата неточни. Самолета на военно-въздушните сили на Великобритания продължил полета си, защото е разполагал с други системи, на които военните пилоти са можели да разчитат. Има обаче опасение, че в случая с граждански самолети нещата няма да са толкова безопасни, а това прави самия инцидент повод за безпокойство. Ден по-рано пресслужбата на руския Балтийски флот заяви, че в района се провеждат учения, в които се използват и средства за радиоелектронна борба. Както отбелязва изданието Times, позовавайки се на експерти, Шапс е малко вероятно да е бил цел на атаката, тъй като повреди в GPS системите в Калининградска област са доста често явление. Приятели, може да задавате вашите въпроси и като коментар под нашите видеоклипове. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 15 март 2024 година? На Запорожския фронт има битки на линията Работино-Вербавое. Нито една от страните не притежава достатъчно инициатива, за да раздвижи фронтовата линия. В резултат на трудните битки позициите се сменят, но е рано да се говори за сериозни промени в линията на бойно съприкосновение. На Донецкия фронт имаше битки в района на Ново Михайловка, Победа и Невелское. В резултат на штурмовите действия руските въоръжени сили успяха да настъпят в Красногоровка. В Первомайское и Георгиевка, въпреки отчаяната съпротива на украинските въоръжени сили, руските войски също продължават да напредват бавно, но сигурно, изтласкайки украинците от тези селища. В Тоненкое, Орловка и Бердичи битките също имат предимно позиционен характер, но руските въоръжени сили се стремят да подобряват позициите си при всяка възможност. В Артемовско направление се водят позиционни боеве в района на Клешеевка и Ивановское. На Луганския фронт руските въоръжени сили отблъснаха контратака на украинските въоръжени сили в района на Терни и извършиха штурмови действия в Белогоровка. В последното селище руските войски имат тактически успехи.
В Харковското и Сумското направление въоръжените сили на Украина правят опити да разширят мащаба на атаките си, опитвайки се с подкрепата на бронетехника и артилерия да пробият границата в района на Тьоткино в Курска област и в района на Сподарюшино и Козинка в Белгородска област, като едновременно нанасят далекобойни артилерийски удари по тези територии. Въпреки усилията им и маневрите, украинските въоръжени сили не постигнаха някакви успехи. Техниката и личният състав на украинските войски се унищожават основно още на подстъпите към граничната територия. Украинците търпят значителни загуби без да напредват, но боевете на границата продължават и в рамките на близките няколко дни се очаква тяхната интензивност да се запази. В Купенско направление през изминалата седмица загубите са над 305 военнослужащи, 3 танка, 2 бойни бронирани машини, 21 автомобила, бойна машина Vampire и 25 полеви артилерийски оръдия. При действията за преминаване на границата са унищожени повече от 550 военнослужащи, 16 танка, 19 бойни бронирани машини, включително 11 бойни машини Брадли и 15 автомобила. В Донецко направление през изминалата седмица загубите са над 1930 военнослужащи, 9 танка, 12 бойни бронирани машини, 41 автомобила, 18 полеви артилерийски оръдия, 2 бойни машини, стрела 10 и 8 полеви склада за боеприпаси. В Авдеевско направление през изминалата седмица загубите са над 2710 военнослужащи, 3 танка, 19 бойни бронирани машини, 91 автомобила и 18 полеви артилерийски оръдия. В Южно-Донецко направление през изминалата седмица загубите са над 980 военнослужащи, 1 танк, 7 бойни бронирани машини, 31 автомобила и 11 полеви артилерийски оръдия. В Херсонско направление през изминалата седмица загубите са над 270 военнослужащи, 1 танк, 23 автомобила и 12 полеви артилерийски оръдия. Ракетните войски, артилерията и безпилотните летателни апарати поразиха за седмица пускова установка «Хаймърс», 2 машини на зенитно-ракетна система «Пейтриот» и пускова установка «С-300» с радарни станции. През седмицата средствата на авиацията и противовъздушната отбрана унищожиха изтребител МиГ-29, 2 вертолета Ми-8, тактическа ракета .U, 5 управляеми бомби Хамър, 86 ракети Хаймърс, Вампайр и Град, както и 915 безпилотни летателни апарата. И от интересното, в Украина цари паника. Руснаците са на прага на технологичен пробив. Време е да говорим не за победата на Киев, а за това как да не загубим, предупреждава Мария Берлинска в интервю за Ukrainian Week. Според нея само технологична милитаризация на обществото може да спаси киевската власт. Междувременно Зеленски ще продължи да губи територия заради огромното съкращаване на доставките на оръжия, а загубите на украинските въоръжени сили само ще се увеличават. В същото време Русия се готви да вкара на бойното поле автономни роботи, наземни, водни и въздушни. Оплаква се Берлинская. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се на 15 март 2024 година по фронтовете на Украина. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.